momento. Superle. Profondo. Така. Добре. Пускай първата песен. И нека да дигнем после още малко да пройде предстояща ни конкурс. Покажена и съдена и много неудобна в очите им, че тя това и знам, че съм виновна. Сахи, какви ли не, дарога го в душата. Thank you.
Също така аплодисменти за Ивана Спума. Няма
Слава Event Agency. Аплодисменти. Добре, че ме допълваш и за нашата певица може да я видим Неделина Цанева. Между другото, не знам дали знаете, но е била Миси България 2019. Ти път много знаеш. Слава Дали аз писах този сценарий. Така е. Също така аплодисменти за Кремена Русева, Night Club Carmen. Тя е тук там някъде. Кажи ми, кой не познава Кремена? Не знам кой е. Ето тук кой си извика. Има си и Фена, го видя ли? Ето това е. Ето там някъде в публиката. Не е много ясно. Ама не те виждам. Силни аплодисменти за нашето жури. Благодарим ви, моля така да ги натъхаме малко, защото тази вечер трябва да изберат най-хубавата Диана. Най-хубавата мис Казанова. Добре, добре, че не си забрали, може. Това поне го запомня. Това подписване, повтаряне. Така, още малко ще ви напълня главата с ненужна информация, но за нас е крайно, безкрайно нужно, защото всъщност това са нашите спонсори. И така, ще започна да се благодарен си към нашия любезен домакин Планета Пайнер Клуб Димитровград. Аплодисменти, аплодисменти за Планета Пайнер Клуб! Ей, да, имато да кажете повече. Славова Ивент, Ивент Ейдженси. Магазин Ейс, внос на уреди от Германия. ПП Гарден Бар. DPN History. Водка Дипломат Клубс. Фламинго Бенд. Тайлайф Мерия. Студио за красота Принцес, Евия Спа & Wellness, студио за красота Викона, спа комплекс Райски Кът, Кис, Кейк & Кофи, Казанова, мъжко и дамско бельо по Борети. Много си репетирал. Борети. Да. Старая си. Разума. Кейк Мейкъп & Гоу. Да, я го казах. Това го репетираше един час. Покой. Недвижими имоти. Старта Ексконсулт. Сватбена агенция Амори Хасково. Благодарим им аплодисменти за нашите спонсори. Благодарим на всички. Между другото, това беше супер много информация, така че може да мотнеш вече. И да започнем репетитура. Може да аплодирам момичетата, които са 7 и сега ще дефилират в първи тур с боди, изработено от нашия кох. От дамско и мъжко бельо Борети. Така че минута не може да се скрием, защото аз... Ако знаеш, аз какъв бича, страшен. Не го познавам. Запознах после. Оставаме ви в първи тур. Thank you.
Отивам да помагам, а тия, ако искаш, можеш да представиш в случайно.
Диджей, малку музыки пусти. Learn to serve me with
сега е време да поканем нашите красиви претендентки за втори тур. Следва номер 2. Емили на 18 години. Зодио Козирог. О,
чакат от сина ми. Знаеш ли какви иначе са? Моля, няма проблем. И виждате, аз мога. Учи програмиране, английски и руски език. Хобито е плуване, пътешестване, народни танци и да се снимам. И в момента съм от Мокър. Това е доста доходоносна така професия, само да ти кажа. Определя себе си като амбициозен, борбен и лоялен човек. Номер 3, между другото вече сме на номер 3, да си слава на 21, никога не се предавай. Това е нейният девиз. И учи, познайте какво, знаеш ли? Няма идея. Медицина. Ау, много секси медицинска сестра. Това става хронически болен вирус. Може и да е лекар, чакай. Номер 4. Рикарда, на 20 години, зодия риба. Девиз от сън, спомен няма, не това е мой човек. Става по баровете. Така. Учи реклама, хобито е да пътува и да се снима. Определя се като сексапилна и енергична. Ами, какво ти кажа, не ли лъгало? Виж каква е задната има. Номер 5. Валентина. Тя е само на 18 и е родия лъв. Нейният девиз е щастието, обича тишината и учи детска педагогика. Брей, каква учителка. Какво штука ми трябваше да дадете за това? Ти за това гледаш някакви неподволени неща след вънари. Гледам по-добра. Ти за това така смешно на ръцата ти била. Хлъкни сега окото, защото има време за номер 6. Да. Номер 6. Вяра на 19 години, зодия Дева. Ти ми спади себе си. Учи информационни технологии. Хобито и рисува. Определя се като чаровна, а на въпроса ти пол, каква трябва да бъде една жена днес? Тя казва женствена. А добре, каква трябва да бъде една жена днес според? Добре, да е място женствена. Трябва да бъде красива, умна и добра. Така, номер 7. Вероника, аплодисменти за нея, тя е на 22. Да, така. Нейният девиз е аз притежавам и мога без да изпитвам злоба. Интересен девиз. Учи английски език. Искам да я попиташ, значи нещо на английски. Камарио. Камарио. Начават говоря. Малко приличам камарио.